За трета поредна година правим профилактични прегледи на местното население в община Пустец. Това е Мала Преспа, Албания. Нашите лекари с гордост заявявам, че са една предпоставка за сближаване между двете държави и дават възможност населението да има по-добро качество на живот. Смятаме, че за пореден път правим мащаба по-голям и с 20 специалиста. В 2 цикъла ще завършим тези профилактични прегледи, както в края на този уикенд, така и следващия месец, 24 и 26 октомври. Първата година, когато дойдохме тук, реално погледнато, имахме едни пациенти, които от години не бяха виждани от лекари. Направихме страхотно много открития, при които диагностицирахме пациенти с различни патологии и заболявания. И реално погледнато сега вече не идваме за да ги откриваме тепърва за първи път, а идваме за да ги контролираме. В същото време разполагаме с много качествена апаратура, с която можем да проведем всички необходими изследвания, за да поставим адекватни диагнози. Голяма част от пациентите, още първата година аз забелязах, че имат проблеми с щитовидната жлеза. И по моя инициатива и препоръка, тази година помолих Фондация Българска памет в рамките на тези профилактични изследвания да организира и ендокринологичен кабинет. За щитовидната жлеза скрининга с ехография е едно от първите основни изследвания, които може да бъде направено. Съответно, един лекар без изследване за образна диагностика е много по-трудно да отгадне за какво може да става въпрос. Оставаме само с методи като палпация и в случая анамнеза. В хода на прегледите се натъкнахме на доста тироидна патология, като вероятно поради това, че пациентите са именно от Мала Преспа, което е високопланинско село, се касае за ендемична гуша, като тези хора, голяма част от тях през целия си живот никога не са посещавали ендокринолог, никога не е провеждан скрининг и ние се натъкнахме именно на нодозната трансформация на ендемичната гуша, т.е. щитовидни жлези, които имат много възли, които пречат на хората. И по този начин разбрахме, че това е много голям проблем тук и ги насочихме към специалисти. Имахме възможност да работим с преносим ехограф, безвъзмездно предоставен от Infinita, който ни даде доста голяма преднина, тъй като си е достатъчно добър колкото на столния. Образът е същия. Може достатъчно подробна информация да покаже. Тази година бяха осигурени доста модерни ехографи, с които днес имахме възможност да работим и да поставим доста точни диагнози. Страхотни ехографи с много добър интерфейс и доста лесни за употреба от страна на колегите. Така че не ни трябваше много време, за да свикнем с апаратурата, която ни беше предоставена днес. Трябва да кажа, че пациентите в момента наистина имат толкова адекватна терапия, която може да се конкурира с всяка европейска терапия във всяка европейска държава.